Премиерът Бойко Борисов даде нов тон на дискусията за влизането на България в еврозоната. При откриването на Българския икономически форум той заяви, че в сегашната икономическа ситуация няма как да бъдат водени разговори за присъединяването на България към общоевропейския валутен механизъм. За мен, като политик, не е изгодно да атакуваме да влизаме бързо в еврозоната, защото ще въведем еврото. Знаете, винаги това е сътресение на пазара. Всички държави са го минали, трябва да го минем и ние. Пред представителите на бизнеса премиерът каза още, че кризата не е отминала и затова всички разходи в държавата трябва да се обмислят внимателно. Аз не бих позволил на никой държавен служител да каже, че кризата си отива. Когато си тръгне, ще изпратиме с цветя и аплодисменти. Но докато не си тръгне, реално да я видиме, че си е тръгнала, да я усетиме по сметките и по движението на пазара, никакви розови разчети. От своя страна финансовият министър Симеон Дянков за пореден път обеща пред бизнеса балансиран бюджет и изкореняване на сивата икономика и контрабандата. Според мен визията е много ясна, целта ни е много ясна, да станем една средно богата европейска страна в кратки срокове. И как до там ще стигнем, има много политики, които трябва да се наредят в следващите месеци и години, но основните политики, икономически